Любовта сякаш е проклятие, ми сподели наскоро един клиент. Да, ако говорим за болката от физическата загуба на любим човек, може и да се съгласим с подобно твърдение. Аз обаче смятам, макар и на тези години, всъщност благодарение на годините, на които съм и на всичко, което ми се е случило до момента, че любовта е благословия. Любовта не е само в романтиката. Тя е в приятелствата, в семейството, в това да приемеш някого такъв какъвто е, а и самият себе си. Битието е неизбежно. Загубата, болката, краят, всички те са част от него, независимо дали сме готови или не. Да, наистина не знаем кога е последното ни довиждане, затова се струва да не пестим любов. Нито в думите, нито в жестовете, нито във времето, което прекарваме с хората до нас. Затова, въпреки всичко, нека показваме любов. Не защото е безопасно, а защото е човешко.